Още от деня продължавам с Даниел Митов, министър на външните работи. Здравейте. Здравейте. Пак да цитирам БСП, с Европа, но никога против Русия. В същото време от БСП не желаят и техника на НАТО на територията на Република България. Очаквахте ли подобна реакция от опозицията? Предполагам да. Вижте, опозицията трябва да започне да се държи малко по-отговорно в случая. Проблемът е, че тази сутрин, от това, което прочетох в новинарските сайтове, председателят на БСП, иначе уважаван от мен човек с богат политически опит, буквално дефинира Русия като заплаха за България. Аз, нито правителството, нито аз смятаме, че Русия е заплаха за България в момента. Въпреки че ви цитирам, между другото, ви цитира едно руско издание, изглежда погрешно са ви разбрали, които казват: не знам. Ваше изявление, Русия е заплаха за националната сигурност на България. Няма такова изявление. Заедно с ислямска държава. Потърсете го, ако има такова изявление. Няма такова. Само нещо. Един е източника, от друго място не съм го. Няма такова изявление. Въпросът е вчера в Брюксел имаше руски медии, които ме цитираха безкрайно коректно и съвсем нормално. Нищо такова не е излязло. Не знам кое е това руско издание, но вие знаете, че си има една такава леко дезинформационна война. Ама вие знаете, щом се водят военни действия, винаги има информационна така, война. Разбира се, но ние това трябва да го отчитаме и трябва да става ясно, че истината от фалша трябва да бъдат отличавани. Има прекалено много дезинформация в последно Съгласен време. Съм. Другото, което е голямата опасност за България всъщност, идва от създаването на истерия за това, че България ще влиза в война с някого или някой ще влиза в война с България. Няма такова нещо. България няма никакви намерения да воюва с никого. Ние през цялото време подкрепяме търсенето на мирно разрешаване на конфликта в Украина. Възлагаме огромни надежди утре на преговорите, които предстоят в Минск. Надяваме се, че конфликтът там ще бъде разрешен мирно. Колкото до санкциите, те спасяват ли живот или отнемат? Разбира се, че санкциите не спасяват живот, но те и не отнемат живот. Санкциите са единственият инструмент, който Европейският съюз има, за да може да притисне Русия да промени политиката си на дестабилизация в Украина. Но тя не я променя на този етап. Санкциите обикновено, ако погледнете историята на подобни санкционни режими, те работят с времето. На санкциите трябва да им се даде време. Ние се надяваме, че ще можем да излезем бързо от този проблем, който в момента наблюдаваме. Има санкции, Русия не променя поведението си, продължават да умират хора в Украина. Най-важното, което трябва да се знае, трябва примирие. Трябва да спрат да умират хора. Трябва да се престане с военните действия. Ключът към това, към подобен развой е в Русия, както и разбира се в цялостния формат на преговорите. Но България не желая да воюва с никого. А как един координационен център на НАТО, състоящ се от 40 човека, е заплаха за някого? Как машини, които ще дойдат тук за учения и ще си тръгнат, колко наброй? Са заплаха? Министър Ненчев спомена няколко десетки единици бронирана техника, но от тях само около 6 ще бъдат танкове. Всичко останало са друг вид бронирана техника, които по принцип не са нападателни машини. Въпросът е, че няма как едни подобни машини, когато влязат в България и излязат, приключим с учението и те си тръгнат, да се заплаха за когото и да било. Такива учения са провеждали и преди. България е член на НАТО от едно известно време, знаете, че 10 години. От 2004-та. Така. Кога някой е забелязал, кога са провеждали учения в България, а те се провеждат постоянно, за кого сме били заплаха? По никакъв начин ние не сме заплаха за никого. Заплахата е това безкрайно говорене, насаждане на паника у българското население. Това е заплаха и аз очаквам от опозицията да започва да се държи отговорно. Кой има интерес от подобно политическо поведение, насаждане на страх, както се изразявате вие? Защото аз тогава ще ви цитирам и парламентарната група на АБВ, които искат да внасят декларации от този събитията в Украина. Според него българската позиция трябва да бъде за ненамеса в този конфликт. А АБВ все пак са част от управляващия съюз, не казвам коалиция. Какво значи ненамеса? До момента единственият начин, по който Европейския съюз се намесва, България как се е намесила в този конфликт? Изобщо не се е намесва.
харесва. Единственият начин, по който има някаква интервенция по отношение на конфликта, това са преговорите. Това е. И санкционния режим, разбира се. А какво значи не намес? Ние не сме се и намесвали пряко в конфликта. То това е ясно. Няма и намерение да се намесваме. Как ще се намеси България? Добре, има един много деликатен въпрос за позицията на България. Ние изцяло ли заставаме зад Франция и Германия и обръщаме гръб на Вашингтон на този етап? Защото ние знаем, че има противоречие между това какво иска Вашингтон и какво иска в случая Германия и Франция. Няма противоречие. И след като отговорите, аз ще ви цитирам един биш френски премьер, който е дал много интересно интервю за френска телевизия. Няма противоречие между позициите на Вашингтон и Берлин и Париж в случая. Вие знаете, че вчера канцлерът Меркел беше в Вашингтон и с президент Обама много ясно заявиха, че Берлин и Вашингтон стоят на една и съща позиция по отношение на това, какво трябва да се прави в момента. Какво значи за пред хората? Това е официална позиция. Не е за пред хората. Това си е политика, която се води. Добре. Когато двама лидери от този мащаб кажат нещо, това означава, че това е официалната позиция, официалната политика, която водят. Вие знаете, че американците са готови, нали, да помагат на Украина с оръжие, нещо, което германци и французи не желаят на този етап. Този, тук е проблем. Този дебат се води във Вашингтон. Това е вярно. Само, че виждате вчера какво се случи. Вчера стана ясно, че се дава шанс на мирните преговори и се залага на това от тях да излезе някакъв резултат. Аз обаче, освен резултат, очаквам и прилагането на договореното. Защото до момента вие знаете, че бяха договаряни определени неща, а след това нищо не беше свършено. Добре, издайте малко от кухнята, защото аз съм убеден, че вие горе-долу знаете какъв би бил резултата от Минск, от утрешната среща, ако бъде подписано това споразумение. Защото аз пък ще ви цитирам сега, че вчерашните преговори в Берлин между представители на външни министерства на Украина, Германия, Франция и Русия по въпроса за Донбас са били трудни, но са завършили с осезаеми резултати. Това е казал украинският посланник в Германия Андрей Мелник. Сега, ако разшифроваме това на вашия дипломатически език, означава, че едва ли не те имат някакъв драфт, около който може би ще има някакво споразумение утре. Разбира се, че има драфт, разбира се, че се говори по конкретни текстове. Аз ще се въздържа от каквито и да било коментари, поради проста причина, че всяка една дума в случая може да повлияе на изхода на самите разговори. Това, което направихме вчера в Съвет външни работи, беше да одобрим новият санкционен пакет, т.е. нови имена, влизащи в санкционния списък, но отложихме прилагането му за понеделник. Т.е. отваряме врата и казваме на Русия, ако преговорите приключат успешно и се прилагат, Европейския съюз е готов да започне друг тип разговор по отношение на санкциите. Затова искам да успокоя и да кажа съвсем ясно на всички български граждани. Нито Европа, още по-малко пък България, искаме конфликтът в Украина да се превърне в конфликт, в който европейските държави ще се намесат с сила. Никой не иска това. Никой не иска да воюва. Да, и французите, и германци са го казали. Никой не желае такова нещо. Добре, малко да разкриете. Аз съм убеден, че вие знаете до каква степен без излишни подробности, до каква степен европейските страни, в този случай слагам може би и Вашингтон, които няма как да не са чели този драфт, за който говорим, са склонни да дадат автономия на Източна Украина. И нека да не влизаме в този разговор. Има прекалено много параметри и всичко ще видим след утрешния ден. Значи, конкретните искания, конкретните параметри на съответното споразумение, което утре би могло да бъде постигнато, ще станат ясни, ако се подпише такова. Аз искам да кажа... Жокер не щете да дадете. Аз искам да кажа нещо друго. Става въпрос за разгорялата се напоследък и истерия покрай бесарабските българи. Първо, Външно министерство и българската държава отдавна следим проблема. Значи обвиненията в бездействие са абсолютно нелепи. Първо, още на 29 януари на Съвет външни работи влезе текст в заключенията, с който ние адресираме проблема и целият Европейски съюз застана зад
текст, в който Украйна е призована да спазва пропорционалност при мобилизацията. А спазва ли както го обаче? Както всички други държави, които имат малцинства, са настояли за това. Нищо повече обаче от това самите други държави не са правили. България подготви и външно министерство вече е готово с мерки, които да помогнат на нашите сънародници там. Първо, това, което направихме, беше да инструктираме бързо, както посолството ни, така и генералното консулство, да започнат да издават визи бързо и с облекчен режим на нашите сънародници, които смятат, че животът им е заплашен или искат да дойдат в България. Има някъде около 6000 българи, които се намират в зони близки до конфликта. Това от една страна. Втора страна, нали подготвяме... очаквате всичките да дойдат в България? Или само една част? В момента, това, което имаме като данни, няма кой знае какъв интерес или наплив от България. Но ние отваряме врата и се грижим за тези хора. Ние имаме определени морални задължения към тях и сме направили каквото трябва да направим, за да адресираме евентуален проблем, когато и ако той възникне. Но всичкото отгоре. Подготвяме хуманитарна помощ, която трябва да стигне до тях. В момента разговаряме с Българския червен кръст и разбира се с неговите аналози в Украина и в Русия, за да бъде доставена хуманитарна помощ. Конкретно за нашите сънародници или принципно? Конкретно за нашите сънародници и по принцип, разбира се, но в случая става въпрос за нашите сънародници. По моя покана, министър Климкин, външният министър на Украина, ще дойде в България. Разбира се, на коя дата това ще стане, трябва да стане ясно по-късно. Но тук ще бъде и Антон Кисе, който е депутат който е човек от български етнически произход, депутат в украинския парламент, председател на едно от сдруженията на българите в Украина. Той ще бъде тук в следващите дни. Ние сме във връзка постоянна с него. Така че ние много добре знаем какво се случва там и полагаме съответните усилия, за да може българите, които се чувстват застрашени, да имат възможност да дойдат в България. Добре, кога господин Кисе ще бъде, знаете, до няколко дни или другата седмица? До няколко дни, до края на седмицата той трябва да дойде. Много бих искал да го покани, се познаваме лично с него. Аз не мисля, че той ще откаже. Не мисля, че той ще откаже. Обещах ви обаче все пак да изкоментираме едно интервю на Франсуа Фион, когато сигурно вие познавате добре, министър-председател в продължение на 5 години на Франция. Той казва така: Съединените щати се стремят да разпалят война в Европа, която да завърши с катастрофа, от която Америка да се разграничи напълно. И казва, Европа също допусна редица грешки. Първо тя обеща на Украина, че ще бъде член на Европейския съюз, което бе абсолютна неистина. Прав ли е господин Фион в този случай? Или той прави някаква пропаганда? Нито споделя мнение. Сега, това си е мнение на господин Фион. Аз не мисля, че той прави някаква пропаганда, но това, което мога да коментирам аз, са официални държавни позиции. Сега, господин Фион говори малко като експерт в този случай, анализира, опитва се някакви сценарии да описва. Това, което знам аз и което мога да кажа е следното. Конфликтът в Украина трябва да бъде решен колкото се може по-бързо. По мирен начин, през дипломация, да спрат бойните действия, защото умират хора. Геополитическите амбиции не оправдават убийството. Умират хора всеки божи ден. Това трябва да престане. България ще полага всички възможни усилия, според възможностите си, да допринася за подобен изход. Добре, последен въпрос. Утре в Минск, вие по-скоро оптимист ли сте или по-скоро сте песимист за изхода от утрешната среща, която е решаваща? Смятам. И вие така мислите. До голяма степен е така, но аз храня големи надежди, че утре може да бъде постигната договореност, на базата на която най-малкото да се спре боевете. Оттам насетне вече се отваря още по-голяма врата за дипломацията и можем да започнем да коментираме съвсем други неща. На мен ми се иска колкото се може по-бързо да спрат да умират хора в Украина. Да, на всички така им се иска.
предполагам, че на целия свят така им се иска. Сега, един вътрешен въпрос. Въпрос на наш зрител от Facebook страницата ни. Той ни задава въпрос, който обаче вие трябва да уточните дали е точно така. Има ли все още дипломати в Българското външно министерство без достъп до класифицирана информация до тайните на НАТО и Европейския съюз? Има ли такива? В момента тече един процес на инвентаризация. Отново, можем и така да го кажем. Да. Но тече един процес, с който ние определяме хората, които имат или които не биха могли да имат достъп до класифицирана информация. Тоест, тече процес за спазване. Нашия зрител цитира и закона и казва, че по закон такива дипломати не би трябвало да работят в Министерство на външните работи. За това тече процес, в който се издават отново подобни разрешителни за достъп до класифицирана информация. Тогава, когато има яснота кой има достъп и кой няма, вече се взимат съответните решения. Сега да ви кажа, че и в Москва се готват за утрешната среща в Минск. Един нетрадиционен финал ще ви предложа. Чуйте една песничка. Предполагам, че знаете руски. Знам много добре руски, повече от някои, които се смятат за руски. Да. Сега това е припева. Песента, между другото, е много, много дълга. Забелязахте къде е девойката с руското знаме, роклята с руското знаме, а това е девойката с украинското знаме, което е в някаква нещо като затворена стая, без прозорци, нещо като килия. Това подготовка за мирни преговори ли или подготовка за война, тази песен според вас? И с това приключваме. Ами вижте, аз не смятам, че тази песен е подготовка за каквото и да било. Тя си е просто песен, израз на някакви чувства. На любов ли е израз? Ами, от песента става въпрос, че е израз на любов. Проблемът е, че до голяма степен тази любов едва ли е споделена в момента в Европа и в демократичния свят. Добре, предизвикваме това още един въпрос да ви задам. Как успя Владимир Путин да предизвика имперските амбиции на този народ? Успя да го направи? Аз се надявам, че каквито и амбиции да са, те не са... Няма да се материализират. Те не са такива, че да увреждат по-нататък международните отношения, каквато ситуация наблюдаваме напоследък. Добре, благодаря ви за това интервю. Дано се сбъднат вашите очаквания за утрешната среща в Минск. Ние продължаваме нататък.